Парите на мъжа са общи, а твоите той. Само че аз не го смятам, че е редно така, но може би защото това е бил моят пример. Ако си изкарва тя с пари, да си ги харчи за каквото иска. Страхотно. Вие говорите за един идеален свят. Ние сме идеалисти. Ти си правиш света идеален. Абсолютно, ти трябва да се целиш към това, което искаш. Това, което вие казвате, в повечето случаи го виждам при двойки, в които жената не работи. Гледа деца, ходи на маникюр, на педикюр, разкрасява се, тя е красива за своя мъж. Ако има някакви пари, те се крият, те не се споделят, те се говори, тя няма пари. Той мъжа дава всичко. За мен е меркантилно. Аз не го харесвам този модел. За мен това е златотърсачката, която се намери от човека да я гледа и тя крие пари. Моите пари са мои. Служи си ги на масата и няма да ти ги пипам. За какво са ми твоите пари? Аз ти казвам, че не говоря за собственост. Ние се радваме, че имаш пари. Това на мен е странно. А не е ли хармонията в приемането, бе, хора? Да се приеме, дори жената да изкарва повече пари. Просто тя да те приема такъв какъвто си, че се развиваш в момента, че в момента си стартирал приложение, например, инвестираш в него. Да, нямаш достатъчно средства да подсигуриш в момента всичко за къщата и така нататък, обаче се подкрепяте един друг и растете заедно.